Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Видео 1929 BG и това е следващия епизод на моето Майнкрафт оцеляване на сутринта, когато снимах. Абе, видяли сте го вече епизод 1. Започнахме с остров. И в този епизод ето ще го запълня това. Само ми трябва дърт. Ай, шипи ми се. Ще се опитам да събера един стак. Едно парсе там ще падне. То падна даже. То даже ти падна. И може да ми звънне един мой приятел PiggyBG, мога да ми звънне след малко. Его е PiggyBG. Лили, пъхна се това парсе. Що за бъкет това е? Ела, Грувчо. Ще избавя от мъките. Ето го, PiggyBG дали я. Не знам дали виждате. Гудки. Ето, успях един стак. И 72. Гъбка по-скоро. Ето тук. Що не иска да се сложи, бе? Пак ти странното. Стой си там. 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 С ръка. Ето PiggyBG. И ето го и PiggyBG. Кажи здрасти. Ти снимаш ли, брат? Снимам те. Няма да оставим зрителите без втория епизод. Чакай, ама това втори или епизод? Втори епизод на моето оцеляване в остров. Това е PiggyBG. Кажи здрасти. Ти сега се махна от сървъра. Махнах се от сървъра, да. Опа. Да почваме да снимаме в сървъра. Като спра с този епизод. Поне сподели екрана да те гледам. Аз сподели екрана. Ти не каза здрасти, па сподели екрана. Казах, бе. Кажи го по-добре, по-силно. Здравей! Те! Айде да сподели екрана да те зяпам в момента. И ми хора ще споделя екрана, за да той ме зяпа. Ще те зяпам. Не си го споделил още, нали? Са заради него ще ми лаги. Готиния скин. Да. Това ще ми трябва. Голям лак заради тебе! Ти си виновен за всичко! И на тебе ще ти се казва Minecraft Ultra Survival сервера. Не мога. Хора, спирам споделянето, твърде много лаги, не мога да си играя. Дивно на тебе Survival в сервера, пак ще се казва Ultra Survival, нали? Да, много ясно. Да знаете, в тези клипове, които аз пекнал с Survival, ги прекъсваме с Дидо. Ще правим на нов сервер, в който и той ще снима. Много ясно. Прекъсваме, защото някой ни... Даже ние знаем кой. Имаме заподозрян. Трябва да го отведем в полицията. За разпит. Който не е на линия за подозрян. Бе, естествено. Покрива си следите. Сега ще го добавя. Не. Само ще го добавя. Ще пребия. Гирни. Благодаря. Бъгна ми всичко. Това пътя затвори. Видя ли? Покрива си следите. И колко удара. Няма да си ги покрива. Абе, спри, че ми лаги, бе. Спри да го добавяш.
Знаеш ли му номера? Не, спри да го добавих, че ми лагна. Колко време снимаш? Не знам, не ми изписва. Няма и ми. Ти си с бандикам, аз съм с фрапс. Но къде ще намеря? Аз ще намеря място за живеене в сървъра. Тук. И тук. Чули? Да. И как ми цепи, не мога. Дидо, ти имаш идея как да излезе от тъпия сървър. Да, просто се дисконектваш. Не от тъпия сървър. Дидо, някакъв тим. Не зяпа има тук някакви тим. Да, бе, знам ги, зяпат те. Това са аунерите, билдерите, хелпарите. И чакайте. Всички ме зяпат, помощ! Па това не са хора, бе. Аз се побърквам. Абе, това не са хора, бе, умен. Знам. Малко умен, не са хора. Знам, много първо плаш. Как ме зяпат първо? Има сървайвер. Окей. 5 секунди. Колко? 5 секунди. Това телефон на мен. Окей. Сега отивам на лапс. Добре. Също мога от глад, усещам го. Айде, започвам. Какво съм пропуснала? Човек, да спомня прасе. Дисконектна от сървъра. Ега якото. Не. Ега якото. На евент ли съм? Да, на евент. Има евент. XP. Еми, събирай айтеми и там и... След малко ще почнем да снимаме. Събрах свидът. Събрах крафтинг тейбъли, книги. Събирам всичко. Какво се случи с отървана? От глупости. И само да спомена, не знам кога ще кача, може би даже няма да качвам този епизод, който снимах. Най-ново цяло. Браво на те! Хора, тък от един евент. Хвозих! Вълна! Колко вълна съм взел, бе, човек, и каква блок съм взел също. Взех още нещо. Роли я събирам. Взех някакъв диск, дърво, един стак дърво, пилина, още Леле, как лаки стана, мишка? Гледай го как лаки. Гледай го как ми лаги, бате. Благодаря за нищо. Чакайте за малко затварям, защото адски ми лаги заради това пики-беге. Ало. Даймонд блок! Браво. Добре, събирам даймонд блок. Имам 5 даймонд блока. Сега ще се още даймонд блок. Стъмва се, аз не искам това. Готово. Къде си? Какво? Къде си? Аз съм още в сервера, още снимам. Аз тук се предавам от ефирите, които имат изоди. Стекла и да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3. Само ексклюзивно. Майко! И пак повтарям първи епизод, не знам дали го споменах, но ако съм, пак ще го повторя. Към Коледа и Нова година ще направим аз и той специален коледен епизод. 17 даймонд блокове. Нали бе? Ще направим специален коледен епизод. И колко Дидо имаме медини. Тези глупости вече си събрал много яски, много. За какво ми е една вълна по дяволите? Само ми виж кое да ми трябва. Вълна не ми трябва!
Абе, трябва ни за леглата, бе. Абе, ние ще си намерим, бе, сега. Минута ви да се видим. Опа, скъмех нещо. Ще за малко дървен меч, за какво ми е? Човек, аз съм 23-ти левел. Още съм започва да играя. Зелена да ме взеха хуй да му. Да си сложа поне броня там. Тук събрах нещо, а ще съм малко! Чакай, видите си! Та хора, отивам за още дърво. Но оставям ли книги? Трябват ни книги, да. Абе, ти там събирай. А после и търси място за къща. Ето още събирам. И хора, ако той не ме прекъсне, ще си изкажа. Аз снимам с Фрапс, той с Бандикам. Преценете, той не се е регистрирал и ще снима по-малко, 10 минути, а аз с Фрапса много повече. Да, обаче пък пък се качвам повече почитане. Майко! Колко много експини, колко много. Опа, още не дай двох. 32 трябва да събера дърва. 32 за 2 стака. Мали! Взимай, захарна тръстика. Колко толкова и ти трябва да захарна. Па просто се кефи като намери захарна тръстика. Дина, бе, кой ми ги мята тези глупости, бе? Не ме с глупости и това. Значи аз па най-мразим на евента, когато ти пускат глупости. Дидо, аз имам слама за хляб. Така че съм събрал много слама за хляб, човек. Така че ще се направя. О, ще ни дайма Бог, вече 20 дайма Бог. Браво. Уху, ябълка, супер. Аз вече мисля, че имам 3 ябълки. Тук разделих малко айран. Едно айран. Чакай, че аз умрях от глад. Чудя, защо съм бавен. Ти да аз не изхвърлям половината храна. Топак. Даже цялата. Топак. Да, има блокчета. Мен човек някакъв пуска да има блокчета на почивки. Вече е 24. Има диаманти, бе, човек. И да, хора, надявайте се в други епизод вече да съм завършил... Майка ти. Да съм завършил това. Не, да сложи, бе. Това си е моят клип, ще правим какво си искам. Ще те мисля за хейт. Ще викат който това. Оди да съм 34. Айде бе, пускайте още да имат блокчета, бе. Картоф. Познай какви? Златни. Не. Какви златни картофи го изпати? Отровни. И аз по златни картофи бърка. Обърках ги с... Човек, енчантът устота от блъскан и огнен аспект. Имам 2 такива меча айрон. Добре. Казвайте я Ливана, не ви става. Да се отминам за експи. Не отвърни картоф, не е него. Човек има съвсем много дърво. Како? Да, брат, че имаш много малко дърво. Много дърво. Много, аз чух много малко. Няма съм стака дърво. Мисля, че трябва да ставаш. Кой ти каза? Аз ти казвам. Защо? Защото имам домашно. Искам да си го напиша. И сега? Абе, Вие ще гасиш ли? няма да гаси топ. Да бе, много си умен. Как имат да прави домашно на компютъра ми и ти ме питаш, ще гаси ли? Да, дали ти ще ставаш динамики. Взех семена от диня.